Стигнахме до 16-та, последната глава от посланието на свети апостол Павел до римляни. В тази глава той ни запознава с много негови съработници, които ние ще разгледаме. Тя иначе като че ли изглежда неинтересна, понеже не знаеме живота на тия свети, но от всеки един от тях ние можем да се получим. Препоръчвам ви Пива, наша сестра, дяконица при църквата в Кенхрея. Приемете я в Господа, както прилича на свети, и помогнете й в което ще има нужда от вас, защото и тя беше помощница на мнозина и на самия мене. Поздравете Прескила и Акила, моите сътрудници в Христа Исуса, които за душата ми положиха главите си на тях, не само аз благодаря, но и всички църкви и с езичниците и домашната им църква. Поздравете моя възлюбен Епенет, първ повярвал в Христа в Ахая. Поздравете Мариам, която се много труди за нас. Поздравете Андроника и Юния, мои сродници и затворници, които са чудовни между апостолите и които още преди мене повярваха в Христа. Поздравете обичния ми в Господа Амилия, Амплия. Поздравете нашия сътрудник в Христа Урбана и обичния ми Стахия. Поздравете изпитания в Христа Апелия. Поздравете верните в дома Аристоволу. Поздравете сродника ми Иродиона. Поздравете ония от домашните на Наркиса, които вярват в Господа. Поздравете Трифона и Трифоса, които се трудят за Господа. Поздравете обичната Персида, която много се потруди за Господа. Поздравете избрания в Господа Руфа, както и неговата и моя майка. Поздравете Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермия или Ерми и другите сестра братя. Поздравете Филолога и Юлия, Нирея и сестра му, Олимпана и всички с тях свети. Поздравете се един други със свето целуване. Поздравяват и всички църкви Христови. Моля ви, братя, пазете се от ония, които произвеждат разцепление и съблазни против учението, което сте научили, и странете от тях, защото такива служат не на Господа нашего Исуса Христа, а на корема си. И със сладки и ласкателни думи извамват сърцата на простодушните. Вашата послушност на вярата е на всички известна. Затова се радвам за вас, но желая да бъдете мъдри в доброто и прости в злото. А Бог на мир скоро ще се круши сатана под нозете ви. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вас. Амин. Поздравяват ви сътрудникът ми Тимотей и моите сродници Луци, Ясон и Сосипатър. Поздравявам ви в Господи и аз, Терти, който написах това послание. Поздравява ви Гай, мой и на цялата църква страноприемник. Поздравява ви Ерас, градския ковчезник и брат Квар. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Така, може да седнете. Вие знаете, че православните християни и католическите християни почитат всички тия светии, ги има в техните жития на светиите. За съжаление, евангелските християни почти нищо не знаят за тия хора, които ние ги прочетахме. Просто само се споменават, а богословите предполагат, че те са били такива, домашни църкви и така нататък. И аз се постарах малко да ви извада някакви неща за тия хора, които са се
родини, които апостол Павел ги препоръчва и ни съветва да уважаваме ония, които са се трудили за Господа, защото труда ни за Господа, казва, няма да остане напразен. Всяка душичка, която се е потрудила нещо за Господа, да е занесла една брошурка, да е занесла една Библия, да е подарила едно Евангелие на някой, няма да остане напразен труда. Освен това, когато се трудиме за Господа, ще трябва и малко да пострадаме, да понесеме хули или подигравки или страдания или нещо от най-различен характер. Но Тома Кемпински, един католик, казва, няма такава скръб, която някой човек да е понесъл заради Господа и стократно да не бъде възнаграден. Запомнете го това. И така апостол Павел започва с бифа, като я препоръчва на църквата в Рим. Тя пътува за Рим и там в Рим моли да й окажат гостоприемство, да я приемат така, както прилича на свети, както на ученици. Защото Господ Исус Христос казва, който приеме ученик в името на ученик Христов, ученическа награда ще получи. А ние така ли се приемаме? Така ли се приемаме? Или се чудиме как да се караме и да се величаваме колко сме смели и колко велики и колко знаем. Никога не има да забравя един прием, който ми беше оказан в село Колешино, Струмишко, макар че то е в Македония, цялото село са българи. Там хората след богослужението ме поведоха от къща на къща да влезна в един дом, нещо да ни почерпат, да благословят това, да кажат мир на това дом. И другите, брато, айде да отидем и у нас, айде у нас, айде у нас, айде у нас, айде у нас. Целото село там да го обиколиме, за да може. И с такава любов ни посрещнаха. Нали, аз помна тия случай, където съм бил посрещан с любов, помна и тия случаи, където са ме ругали, прощавам им, но тия, които са ме посрещнали като Христов ученик, сигурен съм, че ще си получат награда като ученици. Пипа е служителка на църквата в Кенхрея. Сигурно не е епископка, не е пастирка или нещо такова, но е служителка. Всяка жена може да служи в църквата, да помага, да прави нещо за Бога в църквата. Тя е служителка. И всяка една от сестрите може да служи в църквата. Понатам той поздравява Акила и Прескила, и ние тук ще прочетеме нещо за тия, за това семейство. Ние знаем от Деяния на апостолите, че те много се пострадаха, страдаха заедно с апостол Павел и ще го прочетеме направо техното житие, то е много късо. Светия Акила бил евреин, повярвал Господа Исуса, родом е от Пон. Той живял в Рим с жена си Прескила, император Клавди, изгонил от Рим всички юдеи, понеже между тях се появили вълнения. Тогава Акила се преселил в Корин и се прехранвал със своя занаят, правил палатки. Когато апостол Павел пристигнал от Атина в Корин, той се заселил в дома на Акила. Двамата работили заедно, като се занимавали с един и същ занаят. В лицето на Акила и неговата жена апостол Павел намирал ревностни сътрудници. Те му помагали да разпространява Словото Божие, подлагайки се с радост на гонения и опасности за светото дело. Акила и Прескила последвали апостол Павел и в Ефес,
Там се трудили със същото усърдие. Книгата Деяния на апостолите се споменава, че когато Аполос от Александрия започнал да учи за Господа, Акила и Прискила го приели и му обяснили пътищата Господни, понеже Аполос знаел само за Йоановото кръщение. А когато Аполос заминава в Ахая, Акила и Прискила му дали писма до тамошните ученици да го приемат с любов. Така единодушни били тогава вярващите и така усърдно служили на Бога с пламенен дух и с всички свои сили и средства. Гореща любов ги свързвала. Те всички се считали братя Христа и като братя се обичали едни и други. В много свои послания апостол Павел споменава за своите сътрудници, между другото и в посланието до римляните. Поздравете Прискила и Акила, моите сътрудници Христа Исуса и домашната им църква. Акила и Прискила се върнали да живеят пак в Рим, защото кесар Клавдий бил умрел и законът му за изгонването на юдеите в Рим бил загубил своята сила. Но те не останали задълго там. Предполага се, че Акила проповядвал в много страни и приел мъченическа смърт от неверните. Амин. Това е Акила и Прискила, това семейство, за което апостол Павел поздравява, ги поздравява в Рим. Епенет означава достоен за хваление. Апостол Павел го нарича обичния ми Епенет. Първият обърнал се в Ахая, достоен за името си. По-късно става епископ в Картаген. Мариам, за която светия апостол пише, че много се е потрудила, а знаем, че трудът не е напразен. Епископ Андроник и Юния, негова съработничка, той е от 7-те Христови апостоли. Те са сродници и роднини на апостол Павел, повярвали преди него. Заедно с него са били в затвора. Нарича ги чутовни, бележите между апостолите. Те благовествали в много страни. Светия Андроник бил епископ в Панония, днешна Унгария и Моравия. Приема мъченическа смърт, мощите и на двамата се намират в град Евгения, Византия. Апостол Ампли, апостол Павел го нарича обичният ми в Господа. Той също е от 7-те Христови апостоли. Бил е епископ на църквата в град Лида, който се е намирал на 18 км юго-источно от Яфо. Този град е бил изгорен при управлението на Нерон. След 70-те години, след Христа, отново е възстановен и става равински център. Днес се нарича град Лод. Апостол Урбан, сътрудник на апостол Павел, по-късно е епископ Македония. Светия апостол Спахи, поставен от епископ Андрей, чието сътрудник е бил за епископ на Византион. Светия апостол Апелий е минал през сериозни изпитания и е бил поставен за епископ Ираклийски, като е получил званието одобрен в Христа след многото изпитание. Апостол Аристовол е бил внук на Ирод Велики. В семейството му е имало роби, които са били християни и апостол Павел ги поздравява. Аристовол е първият благовестител в Британия, където и загива мъченически. Виждаме, че и от богатите хора, от царските домове е имало християни. От друга страна, апостол Павел не прави разлика и поздравява робите в дома на Аристовол. Свети апостол Иродион, роден е в град Тарс, главен град на областта Киликия. С
съгражданина на апостол Павел, ревностен проповедник между юдеи и язичници, страдал е и от едните и от другите. Върховните апостоли го поставят епископ в град Неопатрида. След жестоко мъчение изпаднал в безсъзнание и мъчителите помисли, че е мъртъв, но той оздравял и продължил да проповядва в Рим, където проповядвал заедно с апостол Петър. След смъртта на апостол Петър бил посечен със меч. Апостол Павел го нарича сродника ми. Наргис и домашната му църква, които вярвали в Господа. По това време не е имало сгради, като сега молитвени домове, християни са събирали по домовете в домашни църкви и са общували помежду си, и в това общение любовта е по-голяма, защото хората се помагат, познават се. Понатам продължава с Трофена и Трофеса. Имената им означават изтънчена и нежна, но това не им пречи да работят усърдно за Господа. Персида е усърдна служителка в Господа и апостол Павел я нарича обична. Апостол Руф е син на Симон Киренееца, който носил кръста на Господ Исус Христос. Майката на Руф се е грижила за апостол Павел и той не се притеснява да я нарича и моя майка. Бил е епископ на град Тива, а много евангелски християни ги е срам или страх да наречат майката на Исус и моя майка. А ето той не се притеснява да нарече майката на и моя майка. Тя не моя майка, не го е родила, но се е грижила за него като майка. Така че и Света Богородица може да не те е родила, но ние можем да я наричаме майка, защото е майка на нашия Господ Исус Христос, и ако ние сме осиновени в Неговото име, тя е и наша майка. Предполага се, че когато апостол Павел пише посланието към римляните, Асинкрит, Прегонт, Ерма, Патроп, Ерми са били от домашна църква в Рим, но по-късно стават епископи. Асинкрат епископ на Иркания, Мала Азия. Прегонт епископ на тракийския град Маратон. Ерми епископ Далмация. Филолог Юлия Нирей и сестра му Олимпада също са били от друга домашна църква, такава като на Акила и Прескила. Апостол Тимотей е верният съработник на апостол Павел. Веднъж той някъде се оплаква, че никой не му е бил толкова верен, както Тимотей. За Луци и Луки знаем само, че е от еврейски происход, но малко ли е това името му да не се намира в Светата Библия? Веднъж слушах в една проповед един пастир да казва за Матусал, че само е записано името му в Библията. А малко ли е да се запише името му в Библията? А малко ли е твоето име да го пише в Библията? Така и за тия човеци, за които Господ е позволил чрез апостол Павел да останат за спомен за християните за вековете. Понатам апостола говори и казва: поздравете се с свето целуване, поздравете всички църкви Христови, и ни предупреждава и нас с това послание към римляните, че както тогава, така и сега по църквите се промъкват хора, които той казва не служат на Христа, а служат на корема си. Моля ви, брата, пазете от ония, които произвеждат разцепление и съблазни против учението, което сте научили, и странете от тях. Какво да правим с тях? Да страним от тях. И аз тук искам да ви кажа, че
Има такива учители, които за съжаление, много известни проповедници, разнасят една ерес и вкарват слушателите под проклятие и това са хората, които проповядват за братята и сестрите на Господ Исус Христос, че ги е родила Неговата майка. Че ги е родила Неговата майка. Другата една съблазане, че ние не трябва да почитаме светиите, а още повече па да ги прославям. Обаче в Евангелието от Йоанна 12 глава 26 стих Господ Исус Христос казва: А който ми служи, Отец ми ще го почете. А тия мили брати и сестри казват, ние не може да почитаме светиите. А Отец ще ги почита. Какво значи, че тия мили мои братя са по-големи от Отец? Да, казват някои, но ние не можем да ги прославяме. Но в молитвата си, в 17 глава от Евангелието от Йоанна, в Гецимания Господ Исус Христос се моли и казва: Отче, славата, която ми беше дал на мене, аз я давам на тях. Чувате ли ме? Славата, която ми беше дал на мене, аз я давам на тях. И как некои проповядва, не можем да прославяме апостолите, не може да прославяме светиите. Кого да прославяме? Кого да прославяме? Вас. И още една ерес, нали, за която ви споменах, внимавайте, защото ще попаднете под проклятие, когато проповядвате, ако искате, прочетете си Матея 27 глава, 55 и 56 стих, защото тия, които го проповядват, казват, четете внимателно Евангелията. И аз казвам, четете внимателно Евангелията. Матея 27, 55 и 56 стих, Марка 15 глава, 40 стих, Йоанна от 19 глава, от 25 до 27 стих. И ясно ще разберете и разгледате тия стихове и ще видите, че няма такова нещо, майката на Исус да е родила Яков, Йосия, Симон и Юда, а е друга Мария. На кръста стояха майка му и Мария, майката на Яков и Йосия. Затова внимавайте, понеже чувам, че се проповядва по амвоните тая лъжа и тя се разпространява умишлено, за да се угоди на франкмасоните и на евреите, за да кажат, че ми Дева Мария била една обикновена, тя е народила един куп деца, имала и сестри, имала и дъщери и така нататък. По-натам ние знаем за апостол Тимотей, за Луци, за Ясон и Сосипатър, които сега ще прочетем в 214-та страница, да чуем някои неща за тие, които тук само са споменати. 214. Ясон и Сосипата. За тях споменава свети апостол Павел посланието до Римляните 16 глава 21 стих. Нарича ги свои сродници. Ясон бил родом от Тарс, града на свети апостол Павел, а Сосипата от Ахая. Те проповядвали Евангелието в различни страни и били епископи в различни градове. Ясон бил епископ родния си град Тарс, а Сосипатър в Ликаонския град Икония. Известно време обаче проповядвали заедно на остров Корфу, древната Керкира.
в Йонийско море, край западния брак на Гърция. Чрез вдъхновената си проповед, чрез страданията, които претърпяли и чрез чудесата, които извършили, те утвърдили християнската вяра на острова. Затова, че проповядват името Христово, те били хвърлени в тъмница. Там били затворени 7 души разбойници за извършени от тях злодеяния. Апостолите ги обърнали в Христовата вяра и те с готовност приели мъченическа смърт. Те били хвърлени в котел с разтопена смес от катран, сяра и восък. Проповедническата дейност на апостолите Ясон, Исус и Патър възбудила гнева на управителя и те били изведени от тъмницата и жестоко изтезавани пред очите на целия народ. Дъщерята на управителя наблюдавала от прозореца техните мъчения. Тя била поразена от необикновената им твърдост и от търпението им и като узнала, че те страдат за името Христово, изповядала, че и тя е християнка. Като узнал това, баща й заповядал да я окачат на дърво и около него да запалят голям огън. По този начин девойката била задушена от дим, а същевременно срещу нея пускали стрели, които се забивали в тялото й. След това управителят започнал с още по-голямо ожесточение да преследва християните. Като узнал, че мнозина от тях, за да се спасят, са избягали по съседните острови, той тръгнал да ги преследва, но се удавил в морето. Временно Ясон, Исус и Патър били освободени от тъмницата и продължавали да посвещават народа. Но скоро и новият управител започнал да ги изтезава. Те били хвърлени в котел с врял катран, но Божията сила ги запазила невредими. Народът останал изумен и мнозина повярвали в Христа. Даже и сам управителят в умиление извикал: Боже на Ясон, Исус и Патър, помилвай ме. Апостолите го кръстили Севастиян. Освободени сега апостолите безпрепятствено проповядвали Словото Божие, обърнали народа към Христа и го утвърждавали във вярата му. По-късно те се разделили и отишли като епископи в поверените им църкви Ясон в Тар, а Исус и Патър в Икония. Там дълго време ръководили своето паство по пътя на спасението и се поминали в дълбока старост. Амин. Сега, както апостол Павел поздравява Божиите съработници, така и аз написах един списък, с който искам ние, ако сте съгласни, да поздравим тия наши братя, сестри, България и по целия свят, за които се молиме и те се молят за нас. Некои от тях са ни помагали. След това ще се молиме за... Има този списък. И така, поздравяваме нашите брати и сестри, като им желаеме благодат и мир в Господа и с радост да посрещнат Рождество Христово. Поздравяваме брат Мариус и домашна църква в Горна Оряховица, заедно с брат Сашо, който е между нас. Брат Станко и сестра Вали, църквата в Дубница. Поздравяваме брат Томислав и църквата в Елин Пелин. Отец Димитри и църквите в село Гецово и в Разград, където той отвори православните църкви за евангелизация. Един православен християнин. И ние поздравяваме тия наши брата и сестри. Брат Виктор и църквата в град Видин. Сестра Ивана и роднините и църквата в Пещера. Брат Исус Пенчев и църквата в град Русе.
брат Петър и църквата в Самоков, брат Стефан и църквата в Костинброд, брат Ясен и църквата във Варна, брат Лиян и брат Росен и църквата в Плевен. Сега ви приканвам, ако имате на сърце, понеже там църквата са вземали нова сграда, сега я ремонтират, дори нямат столове, кой каквото може да отдели, да изпратиме на тая църква в Плевен, за да си създадат, за да си ремонтират тази сграда. Брат Веско и църквата в Шумен, там има още едно село до Шумен, но аз съм го забравил. Поздравявам ги и тях. Брат Павел и сестра Виданка в град Кюстендил, брат Стойчо и църквата в Лом, брат Христо и сестра Елена и църквата в Костенец, сестра Иванка и домашна църква в Ветрополе, брат Минко и църквата в град Троян, Радостина, Рашко и Георги в Бяла Слатина, брат Цонио и Маргарита в Кирифарево, сестра Стойка и църквата в Брестовица, брат Валентин и църквата в Котел, брат Кръстио и църквата в град Хисара. Освен това, изпращаме много поздрави и на братята и сестрите, които са по чужбина. Брат Николай, сестра Диляна, Ионика, Христо и Ирина в Сингапур, Аглика, Израел и Тони, сестра Виолета, сестра Мариана, Александър и Ани Петрунови, сестра Боряна, сестра Лидия, брат Димитър, Станка и Кирил в САЩ, брат Петко, Васко, Вълко, Снежинка, Снежина и Йоанита в Англия, сестра Валентина, сестра Йорданка, брат Жак и петте църкви в град Лион, Франция, брат Йордан и църквата в Упсала, Швеция, сестра Светла и църквата в Китай, сестра Неда Седал и църквата в Индия, сестра Хавина и родителите й в Лондон, брат Никола, сестра Русица, Божидар, Вика, София, Даниел, Иван и църквата в Чехия, Недялко, сестра, брат Недялко, сестра Стела, брат Антонио, сестра Здравка и църквата в Италия, брат Румен, сестра Таня, Давид, сестра Мариана, Георги, Димитър, брат Стефан, брат Илия, сестра Стефка, Юда Рай, Георги, Вергилия, Лилиана, Венелин, Мария, Андрес, Андреас, Емилия, Георги, Иоанна, Памена, Спирос, Маркос, Никос, Алексис, Милена, Диана и църквите в Никозия, Ларнака, Пафос и Лимасол в Кипър, сестра Райна, Лучано и Сашка, сестра Невена, брат Яни в Канада, брат Петко, Краси и семейството му, Румяна, Михаил, Тодор и Кери в ЮАР, брат Боби, Мария и Веско в Австралия, Андреас и Мириам в Мексико, брат Борис в Одеса и църквите в Украина, брат Пьотър и църквите в Беларус, брат Александър и църквите в Русия, брат Майер и църквите в Египет, брат Уго, Марселино и Дина в братята Уго и Марселино и Дина и църквите в Сантьяго, Чили, братята Нолиса и Кристиан и църквите в Нигерия, брат Мони, сестра Антония, сестра Хилда и брати Йосиф в Израел. Бог да ги благослови и да ги надари със здраве, със сили да могат да благовестват там, където Господ ги е изпратил. Сестра Анка и брат Ангел от църквата в Елена. А Петромир? Те са ръководители на църквата и Петромир. Ръководители, да. И град Елена. Пропуснал съм. Съжалявам. Мислех,
и за Руховец да пишем. Имаше три имената. В Беброво също, нали, имаме там наши брати и сестри, молни сме се за тях. Сега, ще се молиме за Радан Ради. Ще дойдат ли? Добре, ще се молим отдел. Се молим за Илия. Тук ли е Илия? Брат Илия има депресия. Иналия път се молихме. Една седмица е бил добре, но пак се е влошил. Това означава, че има база в дома му. Или сам той допуска, отваря вратичка да се връща този дух. Знаете какво казва Господ Исус Христос? Като излезе злият дух от човека, или болестният дух от човека, отива в безводни пусти места и не намира покой. И решава, ще се върна в къщата, откъдето бе изгонен. И се връща и намира къщата почистена, подредена, но прав. Как да я напълни? Хиляди пъти повтаряме едно и също. Четене Божието слово, молитва, разсъждение върху Словото Божие, ходене на църква и общение с християните. И общение, и участие в Господната трапеза. Защото сме свидетели през моя живот, много особено младежи се отклониха от църквата и се пронизаха с много страдания. Обади се да се молим и за Пламен, те са от Оряхово, един младеж, нали, ревностен за Господа, отклони се, почна се събира с светски хора, напили са се, идва да ги арестува полицията, той удра един полицай и го вкарват в затвор и го прибиват от бой. И сега той е натоварен. Дойде тук до вратата, ела тук да се молим, из вратата избега и не иска да се върне. Всичко това, което се отклони от църквата, аз съм свидетел как се пронизаха с много страдания. Пронизаха се с много страдания и това слово е верно. И затова се молим за тия хора, Господ да ги благослови и помилва. За сестра Здравка, ето е тук между нас. Болки в гърба, шум в ушите и натрапчиви мисли. Сестра Светла, атакувана от магиоснически духове. Нека сестра Светла, ако ме чуват, те ни слушат. Вие знаете, че тук имах едно откровение, че срещу нас, тук срещу християните, магиосници, изпращат зли духове и на много хора по телата ще се появят сърбежи. И тук изповядаха 5-6 души, че са получили сърбежи по ръцете, по краката, по гърба. И тогава ми беше казано, оня, който получи тия сърбежи, и Светла да го направи, да каже, магиоснически духове, заповядвам ви в името на Господ Исус Христос, да напуснете тялото ми и да отидете върху главите на магиосници. Некога не е правилно, защото така и ние станем магиосници. А какво е правилно? Ако брат Томов по телевизията казва, моля ви се, господа, ако намерите магии в домовете си, пред домовете си, не ги пърлете в огън, не ги пърлете в течаща вода, защото магиите ще се върнат на главите на магиосниците. Еми, какво да правим? Еми да не правят магии, за да не им се връщат на главите. Да не им се връщат на главите. Да се молим за сестра Стела от Италия, има проблеми с зъбите, съсипали са и зъбите, дала 6000 лева на някаква заболекарка, сега се съдат. За Антонио, който е на 95 години и Бог го изцери от рак на простатата, от няколко други заболявания. Само ние се молиме така по въздуха, нито сме полагали ръце, нито дрехи. Но сега се е препънал и е паднал и се е чупил ребрата и така има чупени ребра, а е на 95 години.
Да се молиме за сестра Нора за нормализиране на желязото и хемоглобина в кръвта. Да се молиме за брат Йордан от Пещера, който има рани от залежаване. Ние се молихме за него. Известно време раните се затвориха, но сега отново са се появили и явно е допусната неква. Ели е допусната, или има нещо, аз им казах, огледайте си къщите, защото по домовете, където и да отидеме, намираме книги, които са за изфърляне или нещо друго, или някакви езически символи, които нямат работа в домовете. Да се молиме също и за другия Йордан, който идва тук със съпругата и дъщерите си, за краката му. Да се молим за брат Йордан и сестра Веска, които са в Гърция. Брат Йордан имал проблеми в Гърция. Нещо, да се молиме за изцелението му. Той, ние с сестра Веска сме, Васка сме на море, но той е малко по-възрастен. Да се молим за Александър и Кера Мария за Чадо. Да се молим за Виктор и Надка за Чадо. Аз съм свидетел най-малко на 5-6 души такива, за които сме се молили, не са имали деца по 5-6, по 7 години, по 12 години и след това Господ им дава чада. Да се молиме за Кристиян, за Епетит, да се молиме за Нетялко от Италия за освобождаване от порното, което той рови там из интернет и търси порно и вика, не мога да се освобода. Да се молиме за брат Слави, който се обади, написал ми писмо по интернет, че явно има някакво родово проклятие, защото е пронизан с много болести и страдания. Да се молиме за сестра Здравка, която е в Италия. Тя е чудесна сестра, но за съжаление синовете не са като не един налево, друг на десно, един в затвора, трети там с тия фенове на ЦСКА, събрали се, напили се, запалили къщата, а тя там работи в, за да им праща средства. Да се молиме и за нейния правнук. Да се молиме за Диляна, за пълно освобождение от демоничното насилие. Вие знаете, майката идва често тук. Дълго време тя се противеше, съгласи се, цялата и стая беше наплескана с разни кръстове, обърнати сатанински знаци, с рок групи, всичко съгласи да укъсаме, да пърлиме, за да може да се освободи, но от време не можеше, един месец не беше спала и не беше яла, може би, десетина дни, нищичко. След тая оборка, така да се каже, започна да еде, започна да спи, но пак има нападение. Защото има още неща, които трябва да изфърля. Още неща. Очистете домовете си. Очистете домовете си, мили брати и сестри. Сега при сестра Николина, бехме при Ради. Нема, всичко сме очистили. Нема. Обаче ни толкова дебели книги на Петър Димков. Петър Димков е такъв дановис. Той вярваше в прераждане. Аз съм говорил с него. Два пъти съм бил в дома му. Срещал се и с Ванга. Споделяли са с нея, нали, разни билки и разни методи на лечение, но да следваш на Димков методите и съвети, трябва да имаш екип от 5-6 души, които да ти правят разни такива, нали, компреси и други работи и така нататък. Верно е, някой казва, че се получили подобрение, обаче след това имат проблеми. Имат проблеми психика, защото ние не знаеме. Той твърди, че тия билки ги е научил от майка си, но понекога окултистите и дановистите ги учат от махалото. И аз съм предупреден и казвам на всички, които ме слушат. Последно време това чух,
на сън от Господ Исус Христос. Последно време окултните групи на окултистите и дановистите ще бъдат употребени от черния Карл. Господи, кой е това черен Карл? Дявол. Окултните групи, те се занимават с разни билколечения и така нататък, и затова не можем сега да кажем, дори и лекари има, които са уплетени с окулта. Вие знаете за тия модерни сега лекарства. Да се молиме за сестра Здравка, ето я пред нас и тук. Да се молиме за Йосиф, сестра му се обади с нощи, е с чупен ляв крак, започнала е да ходи, започна да се възстановява и пада и си чупи крака. Какво значи това? Значи има родово проклятие, има нещо, което те трябва там да очистят и трябва да се отречат от наследствени грехове. Да се молим и за Адриан. Какво става с трама ръкъде? Какво става с Адриан? Адриан е в кома. Адриан е в кома. Медицинска кома. Моля? Медицинска кома. Медицинска кома. От няколко дена, 4 седмица и вече не знам какво ще стане. Не знам какво ще стане. Само Бог знае. Доколко ще издържи сърцето. На 27 години. 27 годишна младеж. Да. Вижте, да се молим за него, защото вие знаете какво стана, молихме се, левкемия, от майка му се обади, кръвта е нормална, всичко е нормално, но като тръгнаха, не казвам, аз не съм против лекарите, но като се тръгне по лекарите, след божествено изцеление, става страшно. И сега мога да ви изброя 10 души или 20, и добре е да ги чуете. Ти кажи, Мара, истинка. Точно това, което ти каза по лекарите, Бог беше започнал да го изцелява преди да му се направише това на гръбначния мозък. Функция. Бог го изцели от левкемия, те ще му присаждат гръбначен мозък. Майка му не можа да се... Разбирате ли какво става? И като тръгнем... Ами за всеки случай да му присъдат гръбначен мозък. В Германията, в Англията, по Америка, къде ли не лекарите... Чувате ли какво става? Ценка като ходи миналата седмица, нямаше клетки, направиха му пункция на мозъка, след тази пункция почна на 30-40 клетки, увеличиха се много, почна да се, лицето му да се затваря на пълво и така изпадна в кома и не знам вече какво ще стане. Ще се отклона малко, но искам да знаете това. Аз съм свидетел и ви говоря това, което очите ми видяха и ръцете ми попипаха, казва апостол Йоан. Апостол Йоан. Павлина Барковска, Бог е изцели от рак с разсейки по всички вътрешни органи. Когато отидахме да се молим, белото на очите беше жълто. Аз си помолих рака, е обхванал и жълчката. След тая молитва отива да й проверят там на проверка и изведнъж лаборантката я пита, ама вашите изследвания бяха много лоши, сега са отлични. Кой ви изцели? И тя казва, Бог! Обаче като отива при лекара, той преглежда също документите, казва, Павлина, кой те изцели? Ами вие, доктор Бобчев. Той вика, аз? И вие. Защо вие? Защо се срамуваш да кажеш, Бог ме изцели? Бог ме изцели. Бог е изцели. И той казва, може ли да дойдете у нас? Не, ти вие лате с съпругата. И той казва, Павлина, аз не съм те лекувал, аз само те разрезах и те заших. Като видех какво е, заших. Нищо нема сега, къде изчезнаха тия раци и тумори. Еми, молихме се на Бога и Бог ме изцели. И тогава докторът каза, не се съмнявам, моята майка е вярваща. Той не смее да каже, че е вярваща, но неговата майка е вярваща. В момента влиза Пламен и той знае сестра Нева какво се случи. Пламен е свидетел. Павлина беше изцелена. В резултат на химиотерапията, която са и правили, не можеше да ходи. Краката й беха като топузи. Но след изцелението Павлина играе ръченица.
Но 2 години след това изцеление работеха заедно с Пламен и Павлина почва да разказва вицове против Бога. И ако Пламен е греша, прекъсни ме и ме допълни. И Пламен и каза, Павлина! Но тя продължава. И после аз се питам, Пламен като те е предупредил, ти защо не си спрял? Тя казва, не можех да спра. Не може. Бог те върза от смърт, се връща от смърт, и ти разказва вицове против Бога. Сестра Нора ми се обади, нещо е намерила в Ездра, че Бог ще изтреби от земята всички богохулници. Богохулниците ще бъдат изтребени, нека да чуят тия, дето хулят Бога. И се чудат, после тия са виновни джихисти, не знам какви би било. Не може да хулите, Бог поругаем не бива. И така, пак се молихме за нея, след като се върна заболяването, след като е похулила и говорила вицове и се прибрала вкъщи с прекрачване на прага и демона на ръка се е върнал. Молихме се и Господ ми даде видение. Тя ходи в една група там да се махне от там, защото няма да бъде изцерена. Добре, няма да хода там. Обаче мъжът и каза, как така, тя не може да си представи, че тия сестри може да се раздели с тях. Но тия сестри, по-късно се оказа, че са се молили, много духовни сестри, ама са се молили Господи, прибери си я. Внимавайте как се молите. Това е магиосничество. Господи, прибери си я. И Бог каза да се махне оттам, за да изцери втори път. Но мъжът и като каза, не мога, не може да, и така, не мога, нема. Много лошо и стана сте този разговор, тръгнаха за болницата, асансьора спря. Викам, ето Бог ми дава белек, че не трябва да ходите в Пирогов. Сега тя и стана лошо, защо и стана лошо? Тогава не мога. Бог казва, махай се оттам, тя вика, не мога. Кво значи това? Значи противиш се на Божието откровение и не ги вярваш. Не вярваш в Божието откровение. Прекачиха я през покрива, защото там 16 етажа мисля, че има блокът, а през другия асансьор я закараха в Пирогов. И сутринта в 5 часа аз я видях във видение, че както говориш, извън стана като статуя. И брат Пламен се обади сутринта, в 5 часа Павлина е починал. Разбирате ли какво става? Не може Бог да те изцери, да те върне от смърт в живот и ти да се гаври с Бога. Ми че ядете Бой, връща се. От тук разбираме, че рака е демон. Една сестра в 50-та на църква в Самоков, болна от рак. Когато се молихме, усетихме страхотна топлина вътре в стаята. Беше през зимата. И там се изтридли, усещаш ли какво става? Тук нещо се нажижи атмосфера, усещам. Сестрата е царена от рак. След време обаче, радват се там 50-та църква в Самоков, събират се, радват се. Сина идва тук от София, качва я на колата и кара в Пловдив. Там се е проявил един лекар, Спартак Хаджийски, който лекувал рак. Закарва я той там, бие и той една инжекция, тя се връща в Самоков, рака се връща и умира. И в Народното събрание се занимаваха с Спартак Хаджийски, защото бил мошенник, доктор е, но бил на болните от рак по една инжекция с дестилирана вода. И им взимал по 100 лева за една инжекция. И от дестилираната вода той им става по-добре малко и те, Бог го изцери. Не може, не може, разберете, ако Бог е изцерил някой човек, не може да дадеш славата на доктор, на билка, на лекарство, не може. Трябва да кажеш, Бог ме изцери. Некои ме обвинява, ти си против лекари. Не съм. Милиарди лева се фърлят за медицина, за лекари, за помагат, изследват. Стараят се хората. Но когато Бог каже,
Или както народа казва, ако има век, ще се намери лек. Сестра Митра, Бог е изцели от тумор в главата. Когато отиваме, тя се строполи, искаше да стане пан надолу. Изповеда си греховете, помолихме се, обажда се нейната племеница и казва: брат Петре, Лена ми е станала и се разхожда из апартамента. Минай наша, отишла е на вилата, разхожда се из вилата. Дойде е там, застана с дъщеря и дъщеря и свидетелства. И казва: когато професора виде документите и виде в какво състояние, се обърна към мен и казва: кой изцели майка ти? А тя казва: ако ти кажа, може да похулиш и да пострадаш. Ама как ще е похуля, бе? Аз знам какво беше и сега виждам, че тази жена е здрава. Имаше тумор с разсейки в главата, в мозък. Сега ги нема, къде отидоха? Молихме се на Бога и Бог е изцели. Не се учудвам. Това са думи на професор. Ще я заведеме във Варна, има конгрес на онколозите, за да я видят. Но, за всеки случай, да й направим една химиотерапия, да не би да има някоя клетка ракова. Направиха и химиотерапията и тя умря на химиотерапията. Абе, Бог те е изцелил, къде е каква химиотерапия? Брат Жоро е свидетел. Моя, Христо го нема, той го познава. Димитър Димитров, мой колега, заедно работих. Разболе се от рак на стомаха и на хранопровода. Направиха му операция, отидахме там, направихме отричане по мирния договор. Той повярва искрено, покая се, изповяда се греховете. Беше кожа и кости. Изчезна рака. Възстанови се, започна да ходи, отидахме в Громшин, купи си една къща за 10 000 лева с 4 стаи, голема с 3 декара двор. И обаче го викат от онкологията да му направят профилактична химиотерапия. И ние му говориме: абе не отивай бе, човек бе, абе не отивай, нямаш работа там бе, сега като си здрав, като ходиш, като работиш, като ни... боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Ядеш ли всичко? Ям всичко. Защо ще ходиш на тази химиотерапия? Жена му заболе кърка. Димитре, не ходи на тази химиотерапия. Не, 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 аз имам доверен ноги. Отиде на химиотерапията и там където са го оперирали, там където е бил резан, получи страхотно, как се казва, възпаление и за 2 дни си замина. Не можем да си опазиме, да си опазиме и царената. И така мога да ви говоря до сутринта с сестри, братя, които са били изцелени от неизлечими болести и болестите се връщат. Защо се връщат? Защото Исус казва защо. Като излезне болестния дух, отива и после се връща. И защо се връща? Защото къщата е празна. И вие си мислите, че ние ви агитираме тук. Ходете на църква, четете Библията, молете се, общувайте с християните. Отидете ли в света, там ви чака друг. Вашия враг. Чака ви вашия враг. И така Господ да се смили над всичките тия люди и над Йосиф в Израел, защото за да се чупи сега кръка, с който е проходил, значи има някакво проклятие, има нещо, което го мъчи и го тормози. Да се молиме за Марта и за Николай, за сестра Иванка от Етрополе с болки в кръста и коксартроза, за Цветанка и за Николай, коленото оправили се. Сестра Розалия, колената, не знам. Болът. За сестра Розалия, за колената, да се молиме за сестра Антуанета, миналата събота беше тук, болки в кръста, болки в коксартроза и така нататък. И некои знае ли нещо, аз мисля, че ще дойде Цонка за Венета, какво става с нея. Беше, молихме се за нея, болна от рак.
Тия хора ще ги представим пред Бога, ще се молиме, а сега ще прочита и другите, които вие сте предложили. Моля ви да се помолиме отново за Антоанета, болна е отново, и Бог да й даде пълно и спасително покаяние и спасителен и простителен дух. Защо, на кого не мога да простя? Не знам, трябва да прощава повече и да може да се покая напълно, защото болница беше, поправи се и сега пак е болна и пак кръстя. А в дома и да нема нещо окултно, нещо, некви болни? Не казах и казах, че всичко изчистило. Ама всички казват. Всички, но нема такъв дом, в който да сме отишли и да не сме намерили богохулни книги. Сега, и аз оня ден казвам на тая сестра Нина. Абе, как бе Христо Ботев? Остави тук Христо Ботев. Това е национален герой, национален поет, загинал за България. Как ще го изпърлям? Обаче отворих, дай викам да прочета нещо. Предусловието пише там. Христо Ботев е ревностен патриот и революционер, и такива в България са само комунистите. Предговор. И такива като Ботев са само комунистите. Да викам, махни преговора и да си остане Ботев. Разбирате ли? Какво е това? Ами лъжа е. Само те ли са патриоти? Само комунисти са патриоти. А тия хора, които ги избиха, а тия свещеници, които ги избиха в Белена, а те какви беха? Не беха патриоти. Скажи се. Да, Петри, искам да говоря за Тони. За? За Антонета, за Тони. Да, кажи. Тя има прешени такива, това е дух сигурно. Какво прави? Има смачкани прешени, това е дух. Значи... А, има смачкани прешени. Да, да. Може ли да я разтривам? Аз се разтривам. В момента е добре, но после тя получава възпаление. Аз не смея повече да разтривам. А възможно? Възможно е да има някакъв нечист дух, който да, е да, да. Да я измъчва. Еми, ние ще се молиме. Това е нашето задължение. Да се молиме и да гониме такъв дух. Господи, моля те, смили се за мен и ме и цари от сърбежите по главата и по цялото тяло. В името на Отца, Сина и Светия Дух, магьоснически духове, напуснете! Ти ли? За тебе ли става? Кой? Кой е дал тази бележка? Не пише ни сестра, ни брат. Да се махат, казвам ви какво да правите. Брати и сестри, да се помолим за изцелението на сина ми Веселин, да му помага и крепи в работата му, и синът ми Димитър от пътни происшествия в пътуването му по пътищата на България. Обаче и Димитър също да се моли. И за успешното завръщане на внука ми Илия от Ирландия, където е командировка. Бог да ви благослови. Нема много да загуби сина ти, преди да пусне амбриажа, да каже: Господи, пази ме. Да се молиме за Галя, която е в Испания, ще се оперира от пъпна херния. Бог да й даде изцеление, тя е вярваща. Амин. Да се помолиме за моята Кристина, не може нормално да се храни, защото нечистия дух я кара да плюва. Господ да я освободи от мъките. Амин. Да слагате ги така отгоре. Да се молим за Ивона, Александър и Рожба. Ивона и Александър за Рожба. И за Пламена, съвършено изцеление. Румяна, силна депресия за освобождаване. Амин.
Скъпи брати и сестри, да се помолиме за моята дъщеря. Вдовица с две деца, момчета, да живеят в мир и единство, както помежду си, така и с Бога, сестра в Господа. Амин. Да се помолиме на Бога за храма Александър Невски, да си остане на православната църква, сестра в Господ. Нещо с нощта имаха разправи за този храм. Той се руши, държавата обещава 20 хиляди или колко за ремонт, или 2 милиона, или не знам колко. За покаяние на моя дом Маргарита, за работа Валери, за жилище Дима, за покаяние на моя дом Иво, имам проблеми с сърцето и диабет. Подкрепете ме в молитва Русан. Диабет ми казаха от няколко места. Три лъжици кисело мляко и една малка лъжица канела. Сутрин на гладно се забърква и се изяжда, и също така едно листо от какво беше това? Индрише. Индришето не е отровно, ама то е и кръвното, и диабет. Така ми каза сестра Нина, че е имала диабет, била е на инсулт и е започнала така да се лекува и до тук с диабет. Краката ми беха толкова ми вика и всичко изчезна. Обаче редовно, нагладно, нагладно и с молитва. И с молитва и нещата се променят. А сърцето има, сърцето идва от проблемите на сърцето, от диабета. Молете Господи, прости греховете, които съм извършила пред целия си живот, съзнателно и несъзнателно. Позволи ми да приема пред чистото Твое тяло и скъпата Ти кръв, не за осъждение, а за прошка на греховете ми, за благословение и целение, сестра в Господа. Наистина много пъти при вземане на Господната трапеза някои хора получават изцеление, ако се взима така с страхопочитание, ако се взима с вяра. Кажете и вие, ако имате нужди, и ще ги представим и сега пред Господ. Брат Христо. За защита на християните, сиромаси небутни, от нечестиви човеци, грабители, угнетители, притеснители, не само такива лоши работодатели. Като тия работодатели, като се страхат на влага редовно, гръщица, те са част от тая група, дето Господ е пропуснал да ни тормози заради греховете. И прости греховете да ни освободи и защити. Ами трябва да се покаяме, за да не ни тормози, Господ ни освободи от грабители. И за спасение на страната и народа ни. Много грехове е тук. Преди промените, сънувах съм, че вървя по шосето при Горна Малина. Там и брат Христо го знае. По наклона нагоре, пред мен върви един генерал, обръща се към мен и казва: война! Към каква война? С Турция. А аз му казах: няма да стане. Варшавския договор и Съветския съюз няма да позволят това. Но той каза: Варшавския договор ще изчезне, Съветския съюз ще се разпадне, а Русия ще си има много грижи на изпит на изток и няма да има кой да ви помогне, ако българите не се покаят. Виждате ли на къде върви света? И хората казаха: ами няма война. Това нещо стигна до
началника на генералния штаб това мое откровение. И аз извиках ме при него, разказах му всичко това и той ми каза: няма да има война, защото аз се връщам сега от Турция и министъра на отбраната на Турция ми каза, в уверение на това, че турски войник няма да мине границата, откърши един клон с портокали и ти го давам на теб. И той ми даде този клон с портокали и той седе една година в дома ми, някои, които са идвани, са го виждали. Че няма да има война, но когато Бог каже, може да минат 40 години и ако народа не се покае, 40 години Исаия и Еремия предупреждават, че Израел и израелтяните ще отидат в робство в Вавилон. И пророк Анания казва, това няма да стане. И земята чупи, нали, той си беше направил един ярем и с ярема влезна в храма и каза, такъв ярем Господ ще ви сложи на вратовете, защото сте напълнили храма с идоли. А пророк Анания каза, това няма да стане и ако има робство, няма да бъде 70 години, а 7. И пророк Еремия каза, дано да бъде така, както ти казваш, а не както аз, дано да бъде. И тръгна да излиза от Йерусалим, но Божието Слово дойде до него, върни се сега в храма и кажи на Анания. Пророк Анания, не е лъже пророк, пророк Анания. Понеже говориш от себе си това, което не си чул, затова до година по това време ти ще умреш. Мина една година и пише в Словото, Анания умре. Отидоха ли в Вавилон? Да отидох. Ама 40 години проповядват Исаия и Еремия. И тогава стана. Затова тоя народ, ако не се покае, брат Христо, да ни освободи Господ от грабители, да ни освободи от наказания. Съгласен съм, брат Христо, ама народа не се кае. Кае ли се? Колко беше, брат? Колко души ходят на църква българи? 2% ли беше, брат? 3%. 3? 3%. А? Аз признавам, че във всяка една църква православни има по 50 души, за да си съберат 50 хиляди, ама няма да... Какво значи? Народа не се кае. Народа не се кае и сега нещо може да стане. Ми може и да стане. Ние не знаем как се развият събитията. Ама те се развиват не защото самолета е свален, не защото Путин е казал това, не защото он е казал друго, а защото небето се занимава с тая работа и казва, ако този народ не се покае, това ще му се случи. Това ще се случи. Затова да се молиме за този народ, но не да се молиме само, а както тия хора тук, апостол Павел ги описва и ги поздравява в Рим, работят за Господ. Работят, правят нещо, занесат една Библия. Ето сега има, идва Рождество Христово, имате роднини, имате приятели, посетете ги, не им носете торта. Торта, не имат нужда от торта, занесете им една Библия. И им кажете, чети тая книга, Господ ще те благослови. Занесете им едно Евангелие. Не им носете печени агнета, защото ето казва апостола, отстранявайте се от тия, които са превърнали благовестието в грижи за корема, да си пълнат коремите. И ние го виждаме какво става. Дай Боже да се покае този народ. Редното е сега отново да направим това отричане по мирния договор, защото то е подновяване на завета ни с Бога. И аз за себе си говоря, винаги, когато сме го правили пред Господната трапеза, винаги се усещал Божието помазание и присъствие. Но аз го вярвам, че е така. Защото ако някой каже, че не е съгрешил от миналия месец до сега, има ли такъв между вас? Нищо не е сега. Нито с думи, нито с... Кажи, брат. Аз съм
Както да е ясно да разберат хората, нали, ясно да разберат. Като правят това отричане, Господ и казваме от всички грехове, Господ заличава всички грехове до момента. До момента. И на другия ден, ако направиш грех, пасито. Еми, не може. Ама ми се пеме до момента, имам увереност, че Господ ми прощава всичко. Ма вярвай го. А, така. И оттук нататък да ми дава сили да не се грешавам. Ай да ни дава сили да не се грешаваме, ама и да се противиме, бъдете твърди, твърдостта си ще придобиете душите си. Твърдостта си отсича греха, ще дойде съблазън, не може да не дойдат съблазън, Исус казва, не аз. Съблазни ще дойдат, но отсичайте съблазните, отричайте ги. Ми добре е да се изправим. И плачеше, сестра Гинчето. И плачеше и ме помоли да се помолиме за сина и Атанас. Се е вложил и е в много тежко състояние. Той е в реанимация. Вкъщи си е, а те са го отворили, тя миналия път не казва това, те са го отворили в болницата и са го затворили и са казали, че е пълен просеки. И сега казват, миналия път казва слава на Бога, че е по-добре. Добре, пак ще се молиме да бъде изгонен този дух на рака, на той е повярвал. Да, кажи. И да кажа другото, понеже говори за отричането. Значи този преди, когато бяхме тук сина ми, ти като водеше хората тук в покаятелна молитва, новите души, и вкъщи той ми го каза, тук не го каза, мамо брат, като се молиш от брат Петър за отричане, Бог каза, че това трябва да се прави редовно. Всеки път. Там Господ му е казал. И след това вкъщи си говори преди към Томи, ти помниш ли какво ти каза Господ, че това трябва да се прави редовно. И той в момента ми казва, защото мислиме, той в момента малко и в момента Бог му казва същото, че трябва да се прави отричане всеки път. Който иска, ние не задължаваме никого, но обикновено ще ни стане като навик, като практика пред всяка Господна трапеза да се отричаме, изповядваме Господ да ни очисти, да ни поръси скръпта си. Ние сме, всички сме недостойни, но когато изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти. И така... Тази нощ имам един сън. А, кажи. Да, да се помолиме, защото сънувах, че християните, които трябва да вършат волята на Бога, нещо да извършат, което е трябва, толкова не мога да го кажа, защото беше дълъг съна, само накратко ще кажа, че се дадаха имената на тези, които се каза, че не са успяли да извършат това, което Бог ги предупреждава, което трябва да вършат, и се казаха имената, те са изгорени, изгоряли. Това го чух. Те са изгоряли, тези християни. Те са изгоряли? Те са изгоряли. И чух имената им. Чух имената. Но искам да кажа, че аз казвам така. И какво да правим сега, като са изгоряли тези християни? И се каза, ами трябва да започнем да се молим усърдно за тях. Ами после може да ги кажеш накрая. Сега, защото се молиме и питате какво Господ ще каже за мен. И Бог го казва и вие постъпвате точно обратно на това, което Господ каза. Кое е това? Това е подигравка с Бога. Това е подигравка. По-добре не дейте да се интересувате какво Господ мисли за вас. Какво мисли Господ за? Мисли, че сте грешници, но ви гледа през кръвта на Исус. И затова ви приема. И затова ви приема. А но като питате какво мисли, какво иска от вас, това да направите, вие не го правите. Правите обратно. И оттам идват проблемите. И това, като го говоря за вас, и за мен се отнася. И за мен се отнася. И вижте какво. Сега той е проблем. Аз сега съм без телефон. Обаче искам да ви кажа, че както телефона изчезна, започнах да се подобра. И виждам, че това видение от Бога. Една ръка грабна телефона и го изпърли от къщата. И сега маса брати и сестри ми предлагат да ми подарят телефон. И за кого ще ми подарявате телефон? Като искате да се свържете с мене вечерно време от 8 до 10 на скайпа.
намирате си някой на скайпа и се свързваме. Добре, повтарайте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра! Идвам при теб с вяра! Че ти си Божия син! Че ти си Божия син! Роден от девицата Мария! Роден от девицата Мария! И от Святия Дух! И от Святия Дух! И умрял на Голгота на кръста! И умрял на Голгота на кръста! За греховете на целия свят! За греховете на целия свят! И за моите грехове! И възкръснал за нашето оправдание! И възкръснал за нашето оправдание! Аз съжалявам за всичко, което съгреших! Аз съжалявам за всичко, което съгреших! Откакто се помня до днес! Откакто се помня до днес! Моля те да ми простиш! Моля те да ми простиш! Аз от сърце прощавам! Аз от сърце прощавам! На всички човеци! На всички човеци! Които са съгрешавали против мен! Които са съгрешавали против мен! Моля те и ти да им простиш! Моля те и ти да им простиш! Господи, аз обичам и почитам всички мои роднини! Господи, аз обичам и почитам всички мои роднини! Но се отричам от греховете им! Но се отричам от греховете им! От неправдите им! От неправдите им! От беззаконията им! От беззаконията им! И от пороците им! И от пороците им! Ако върху мен има проклятие! Ако върху мен има проклятие! Поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи, унищожи проклятието, Господи, защото ти като увисна на кръста, защото ти като увисна на кръста, взема нашите проклятия върху себе си, взема нашите проклятия върху себе си, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничества и други сатанински чародейства. Разруши ги, Господи! Защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И моля те. И моля те. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в нашите църкви. Разруши делата на дявола в нашите църкви. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. С твоята църква. И с твоята църква. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой духовен освободител. За мой духовен освободител. И за мой универсален лекар. И за мой универсален лекар. И те моля. И те моля.
освободи духа ми, освободи духа ми от всякакво сатанинско нападение. От всякакво сатанинско нападение. Разруши всяка окултна връзка. Разруши всяка окултна връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме докосваш. Благодаря ти, че ме докосваш. Благодаря ти, че ме благославяш. Благодаря ти, че ме благославяш. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. А сега ще се моля аз сам. Господи, издигаме тия имена пред Теб и Те молиме да ги разгледаш по-отделно като писмени молби пред Божия престол. Благодариме Ти, че си ни дал право на нас, грешните човеци, да идваме пред Божия престол и да носиме нашите прошения в името на Господ Исус Христос. И затова Те молиме, Отче святи и праведни, да погледнеш милостиво на тия човеци, които са записани в тия бележки. Амин. А и за уния, които ще бъдат предложени и са предложени тайно в сърцата на моите брата и сестри. Амин. И да издадеш заповед от престола на Бога на Твоите ангели, на Твоите сили и власти, да подействат за спасението, за покаянието, за изцелението, за утешението, за освобождаването от всяка болест, немощ и от всеки нечист дух. Помилвай, Господи, и Атанас, сина на сестра Гинка, който се намира в операционната, в болницата. Ние Те молиме да го докоснеш с Твоята мощна десница, с Твоята прободена, но божествена ръка, и от раните на ръцете Ти да изтече сила за изцеление. Да бъде изгорен този болестен дух, този демон на рака. Да бъде унищожен в името на живия Бог. И разсейките да се разпаднат и да изчезнат в името на живия Бог. Атанас да бъде спасен и изцелен за слава Божия. Молиме Те също така, Господи, за Невена. Молиме Те също така, Господи, за тия, които са в чужбина, там далече от нас, да ги помилваш, да ги благословиш и да ги цериш. Молиме Те за Христо. Господи, развържи го от тия нападения. Молиме Те за сестра Здравка. Освободи от тия демонични атаки и нападения. Освободи всеки един от нас. Господи, от атаките на противника, смили се за страната ни, смили се за България. На Тебе се надяваме, Господи. Всички сили и власти, ангели, херовими и серафими са Твои. Заповядай, Господи, България да бъде защитена и опазена. Прости ни, че малко се молиме за Русия и Украина, имаме такава заповед. Дай мир в Украина, дай мир в Русия, помогни им да се помирят, Господи, защото врага се радва, когато братя се избиват едни други. Сине Давидов, смили се за нас грешните и помилвай ни сега, когато ние ще пристъпиме, за да вкусим от Твоето тяло и да пием от Твоята кръв. Ето Ти казва, че който не яде тялото Ти и не пие кръвта Ти, няма да има дял с Тебе. Но ние пристъпваме с страх, Господи, защото знаем, че сме грешни човеци. Но вярваме, че Ти за това умря. Ти за това дойде да се принесеш в жертва, жива, за нашите грехове. И за това възкръсна, за да ни оправдаеш. Благослови сега всяка душичка, която ще вкуси от Твоето тяло и всяка душичка, която ще си спомни за Твоите страдания. Господи, помилвай ни, освободи ни, очисти ни от всяка лукава сила, която действа срещу домовете ни.
Разпраснима гостниците, окултистите и вали назад. Господи, Ти си победител. Господи, смели се за тия тежко болни за сестра. Криси, развържи от лукавия да може да се храни. Изцери колената на сестра Розалия. Изцери Цветанка, освободи Николай от тия нечестиви. Господи, от този нечестив навик, освободи го от този навик. Молиме Те за Николай и Марта, Господи, помилвай ги. Сине Давидо, смили се за всички тия наши брати и сестри, които прочетох, които се намират в чужбина там, където са, посети ги. Посети ги със сила отгоре да усетят, че ние се молиме за тях. Господи, благослови всички наши сънародници по лицето на целия свят. Ето чухме, че в Чикаго има 400 000 българи. Господи, благослови ги там. Моля Те, води ги към покаяние да се молят за България. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Милост, Господи, за всяка душичка. Милост за тия, които викат към Тебе от болничните легла, които са по домовете. Господи, помилвай сираците, довиците, сиромасите. Господи, смили се за Твоя народ и за Твоите люди. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни доведете изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата от веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светожител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеци и заради нашето спасение се лезе от небесата и се въплотил в Духа Святия и Дева Мария и Сват Йосиф и прераснат за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръснат третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняме и го славяме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Oči sveti pravi, blagodujem tako.
imaju dostup do svoje blagodati i pustava. Če stojati na zubi šumi. Bože, to je poneće naše bolesti i naše nemoći, nego Gospod Isus i se razgazna veseta, koja to je razdeliče od štakara skupi i prisrstveno Tvoje krivine. I imamo dostup. Če stojati na zubi sin do Tvoje blagodati i pustava. Ti blagodati. Če može vsaka naša vina, vseke naše problemi, да престанем по всяко време пред Тебе. И сега Ти се молим, Отче благи, да благословиш тези люди, тези грехи, престъбрава техни дете. Те са уважени. Ти не знаем, но пред Тебе всичко открито. Но не знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който да живял на земята и да не е съгрешавал. Да ни казваш чрез Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе на Голгофския кръст не само греховете, на нашите болести и нашите немощи, и че в Неговите рани ние сме изцелени. Иска ти се молим, Отче благи, да действа със Святия Дух в сърцата на тези люди, да възгръща тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И за ти се молим, да изпратиш Твоето Слово върху тези люди. Амин. Твоето Слово е можно. Амин. Творческо. И се създал световете чрез Слово. Алилуя. И се създал и нас човечите чрез Твоето Слово. Алилуя. И чрез Твоето Слово, че главни люди, ти се казваш само дума от Твоето Живе Син. Кажи само дума. И те вярваха в това Слово Христо. И сега ми ти се молим да изпратиш Твоето Слово върху тези люди. И те да бъдат съвършенни сърни. Духови лукави болести, които причиняват тези страх. Заповядваме ги. В името на Господ Исус Христос, напускате те. Амин. Напускате душите. Амин. Напускате духовете. Амин. Напускате техните домове. Амин. И ги доставим от кръвта на Господ Исус Христос. И ви няма тените дълж. Вън врагове. Отивайте там, където Бог е предо място за вас. Амин. Не се връщате никога. Не обрежете никакъв друг в името на Отца и Сина и Святи Дух. Съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Да бъдат изправени. Бойки. Бойки. Ама нямам до това. Мисля, че е само този номер, а освен това ще си го пишем. Некой ми го е поискал, аз съм го дал. Какво е? На Племен? Добре, добре, сестра. Искам да ви напомня на они от вас, които имат на сърце, да дадат за братята и сестрите в Племен за църквата. Дали са едно помещение, което трябва да бъде ремонтирано. Немат столове и други неща. Кой каквото може, на сестра Ваня, тя да ми даде тия пари и аз ще ги изпрата на братята, колкото можем. Сега бехме в неделя в църквата на там, как се казва, Блага Весли беше, Витез дали, брат Величко Велев, и те са събрали, ще изпратят 200 лева
от тук, 200 от там, 200 от цяла България. Ето това е угодно на Бога, както знаете, апостолите Варнава и апостол Павел занесоха в Йерусалим помощи по време на глад, който беше настанал на християните, които беха в Йерусалим, да ги помогнат. Кой каквото е решил, тая инвестиция, да знаете, че ще ви се върне стократно, за да се помага на християните да се събират. На сестра Ваня, като излизате, който има нещо на сърце да даде за Плевен, за църквата. Това е. Добре. Може ли нещо друго да кажа? Кажи си, трябва. Ела напред. Сега, нали, почина сестра Ани. Кой? Сестра Анка, която идваше тук, на Боби, майка тебе. На Борис, на Борисла. На Божидар майка. Да. Сега бяха на погребението. Така. Аз дарах, понеже те искаха пари, а ти за си изключил телефоните да. И не можех да се свържа. Аз дадах 100 лева от нашата църква и дадах 100 лева от твоя. Нищо, добре, от нищо ще ги възстанови. Да, ще ги възстанови. Ама те искат още да молихме за тебе. Еми сега казвам какво казах. За погребението искат повече пари. Аз не знам колко, но някой път... 450. Там той е плащал малко за гроба от тази две години, че имаш сложи или там какво си, що си. Но то всичко е платено, де, но... Ема трябва да се възстановят тия пари. Аз съм дала фактически от нашата църква 100, защото искам вчера. Добре, ще ги възстановим. И съм ги дала. Ако искате, дайте. Ако не си им кажа, няма повече край. Само какво. Тя редовно идваше между нас. Да, да. Ние сега говорихме, че апостол Павел не прави разлика между роби, римляни, евреи и езичници. Нали? Тя е от ромки, да, ромка, но тук редовно искаш да идваше милата и се молехме за нея. Който има желание, добре е да отворите сърцата си за погребението да бъде отредена като... Защото още Еклисиаст казва, врагът ти, ако почине, отдай му последна почет и направи необходимото за неговото погребение. Врагът ти, ако почине. Камо ли християнин, ако почине, да се направи нещо. Затова на излизане там до вратата, или в... Там ли да сложат? Вътре в това, сестра Ваня? Защото може да има други пари. Добре, по-добре на сестра Ваня. Ти стой там на ъгъла, на сестра Ваня. Освен това, по същия начин може да дадете някой лев и за църквата в Плевен и да кажете, тия пари са за църквата в Плевен. Добре, казвай, брат ти. Дойдох тук, за да не викам. Значи ще спочна отзад напред. Когато се молиха с брат Димитър тук за дрехите и дойде време той да гони бесове и аз почвам да се съмнявам. Тия хора ги няма, отричали се, какво се прави. Обаче този път, когато той гонише бесовете, дойде благодат в мен. Значи е по Бога това нещо. Ей, по Бога, разбира се. Защото няма група да гониш. Тия дрехи, като се придружават там, когато тая дреха се сложи. Ние с него сме се молили на една дреха, на болен от рак на белия дроб в Якоруда. И гониме демона на рака да напусне тялото, когато тая дрека бъде поставена върху Йордан. И после отидахме с него в Якоруда и брат Йордан нема рак, нема нищо. Ходи по гората и сече дървата. Но веднага дойдоха еховистите и му казали от кажи се от това изцерение, защото той е от дявола. Ние знаем, че тия човеци, Петър Велев и Куличев, не са от по Бога. Откажи се, а той казал. Болестта добро ли е? На еховист. Не е добро. Здравето добро ли е? Добро е. Значи,
болестите ги дава дявола, здравето Господ. Затова нема да ви слушам и така не ги е послушал. Но молихме се на дреха. Има други случаи, молихме се на дреха. Там едно дете беше умряло в утробата на майка си и когато тя слага дрехата, идва да я оперират, защото ще умре, болка се казваше. И тя казала на професора, нема да се оперирам. Как така нема да се оперираш? Ти си медицинско сестра, отрая на кръвта и умираш. Нема да умра, доктор. Защо? Защото детето е живо. Ти ли ще кажеш? Еми аз ще кажа. Ма детето е умрело, бе. Не е умрело, бе. Мърда, бе. И то се роди, сега е мама това му. На дреха се молихме. Разберете го, като има вяра, няма значение дреха ли е, какво ли е, на разстояние ли. Ми знаем там от апостолите, на обръци, на дрехи се молиха и хората получаха изцеление. Ако го вярва, ако не го вярва, ами да, дреха, какво може да ми направи? Нищо няма да ти направи, но дрехата я придружава Святия Дух. Когато е помазано, ние сме се молили за освещение. Всичко се освещава чрез Божието Слово и молитва. Брат Димитър цитира Божие Слово и праща Словото си и то ги изцерява. Ето го Слово. И молитвата придружава тази дреха и той получава изцерение. Това е положение. Така че не се съмнявайте. Вече няма да се съмнявам. Няма да се съмнявам, защото аз се съмнявам дали този човек действително се поел както трябва, а брат Димитър овластени сте, да го гоните пак. Ако не се е покал както трябва, няма да получи изцелението. Сега, човека не вярва, колко и да се молиме, няма да стане. Но този път имаше благодат, която гонеше духа. Добре, по-натам. Само едно видение имам този път. Гледам за сестра Гинка, не я виждам. За Атанас. Да. Абе, това е нещо свръхестествено. Виждам някакъв водобак, половината вода, половината огнени въглища тежат. И по време на молитвата ти, като че водата надделее и то огън въглището тече от половината, изчезна, почна да тече вода. Това виждам, това казвам. Еми, то е духовна война. То е борба. Трябва да продължиме във вашите лични молитви, се молете за Атанас. Полен лодрак. Отворили са го и са го зашили. Ето тук с пламен ще ви кажа. Доктор Бобчев каза на Павлина, разрезахте и те заших. Толкова, не съм резал нищо и сега всичко изчезло. Как изчезло? Аз не съм го, нито пламен, нито аз, нито друг, некой го е махнал. Господ го. Казвай на това. Така, когато те моли за помилването на България, виждам една бойна машина, гаубица или танк, която върви през полето. Това виждам. Дали е защита или нещо друго, не знам. Ами Господ да промисли за защита. За Николай на Цецка. Значи виждам един мъж, облечен изцяло в черно, дори главата му е покрита в черно облекло. На главата му има два рога. Носи черен лък, на който е опъната стрела и той е готов да стреля. Това е. Да нема някакви такива черепи, кости и други работи? Не. Не. Сигурно? Да. Да нема нещо окултно около него. Той, кажи му го. Кажи му да не, некъде да не се събират, некъде да правят нещо. Ами, отива тук при един, отива тук при друг отива. Не знам. Но питай го, какво правят там, като се съберат? Ами, нищо не правим. А, нищо не правят. Не могат да правят, нищо не могат да правят. Правят нещо. Покани го тук да дойде, е тук му е мястото, не там. Иска. Добре. И за дрехите. Гори тих огън. Тих огън гори. Тих чак огън. Това е. Здравейте, можем да кажа нещо? Кажи. Има опасност, ако падиш казва тока, да? Имаш предвид да не би да се стъмни и да не може да се раздаде напълно за вечера, това е има предвид. Еми да, крайма, почваме. Да. Няма ток, брат Димитре, и трябва да минем към втората. Ами, добре, свещ няма ли? Не знам.
на свещ, ако трябва на апостолите да не са го правили се на електрически ток. Апостолите да не са го правили на ток. Няма да ми повлия липсата на ток.